Днес ще играем Brawl Stars в раванката 13 и абонирайте се за този тип видеа, ако ви харесват. И първо ще започнем с... да ще отворим тук нещата. Събираме сега за Санди. Аз имам Brawl пасния скин, ама понеже не съм играл от много време и така. Ще цъкаме с Лола на Brawl Stars. Brawl Stars не обичам да играя. Додигаме купички. Ще има и видео на FIFA, така че се абонирайте. По-скоро ще го кача утре. Или може днес след обяд. Също в FIFA има много готини картички. Аз снимах едно видео, ама не мога да ви го покажа, защото по погрешка съм дискалекнал нещо. Беше много готино, пак имахме Джомес. И така. Убивам Апама. То ми я подава, благодаря. Тук е мисклик. По-вардиха, бе. Но повече обичам да играя в FIFA. И айде. Трябва да си минем много мисии. Много мисии. Трябва да се минава. И така. Ето ни във втората игра. Също имам TikTok, ще остава всичко долу в линк. Тъпката у мен, аз мисля, че лаша. Така. Гледайте една схема. Мисклик. Влизаш направо във вратата и ги трепеш. Айде! Минаваме с мисиите. Събираме за Санди и после цикаме ранкета. После може да отворим и Legendary. Там мисля, че може да играем с Мистер Клекър. Опа. Не. Браво. Айде. Още мисии. Минаваме. Така. Да видим докъде стигнахме. После цъкаме на... Опа. Цъкнах една игра. Нищо. Ще изиграем. И айде малко спрех записата, защото имах една работа, ама вече може да играем. Имаме много мисии да минаваме, не мога да ви кажа. Но това ме хилва, благодаря, който ме спасява. Много се тегави този тук път. Имат много играчи. И това го гол ли? Не! Браво на Чарлито. То съживява. Бързо! Ивайте го! Не той нас да ни миска лекне двама, бе. Нищо, 1-1. Вече тук трябва да бъде финалния гол. Уи! Така. Може чаквате и... Това къде беше? Тук загубихме ли? Да. Но нищо. Много бяха добри. И на какво сме събрали? До 25 левел. Санчето лека по лекичка я взимаме. Точици. Legendary, хора! Това е Legendary! Legendary, чакайте да видите едно нещо. Legendary, бързо. Legendary, не съм очаквал, че и ще има Legendary. Съм там, че ще има Legendary, хора. Трябва нещо да има голямо. Нещо много голямо трябва да има. Издявайте се. Три, две, едно.
както видяхте, падна ни се скин на Нани. Отворих в Legendary. Не може да цъкаме ранкет. Жалко. Има много. Те сте махнали вече тия неща, хора. Имаме много мисии на нокаут, така че нека да спробвам малко Мистер Пито, което го опакнах преди малко. Па и джемове, бе. На 7 лево. Мистер Пи не съм го играл, може и да става за нещо. Може и да става. Им паднали с този много готин скин на Санди. На Нани, Санди, бъра, още не сме взели Санди, така че много беше добро. И брат ми ще играе с мене. HeroXXXX. Линк в описанието за неговия канал. Отваря той Legendary! Какво му се пада? Санди скин на Лион. Санди ми се падна скин. На Санди му се падна. Искаш едино музичка? Не, то тук даже на тия рер дръвове нищо не ми се пада. Не ми се падна Епик. Епик! 100 XP. Епик. Днеска на това публикуване, не знам, вие когато видите видеото, трябва да го преработа, но днеска Кристиано Роналдо има рожден ден и едно момиче от класа ни, така че не знам когато видите това видео, може утре, не знам. Мистер Пи! Да, цъкаме. Не, няма да ни убие. Няма хора, това няма да го допуснем да ни убие. Абонирайте за Ванките 13 за още такъв и тип видеа. И цъкнете лайк бутона, ако искате. И за HeroXXBG. Да, и HeroXXBG. Тук заминахме малко мисии, излизаме и да видим дали имаме нужните точки. Почти сме 7... Аз имам 335 пити. Не, похарчи ги. За какво е то, нали се донос, след колко време свършва? Чакай, аз имам пък и на мини пък акаунта, бе, верно, ти имаме на мини акаунта. Да, и той на мини акаунта хора ще отваря. И така, Ето тук. Трябва да ги отвориш всичките. Взимай си тук. Пиците от тук взимал ли си? Да бе, айде говори. Говоря. Пуснате. Извинете. Хора, сега да ни на мини акаунт, какво ще ми се падне? Трябва да бъде много... Двама ли ги взимаме тук? Да, взехме двама по-скоро. Бони точно умира. Само че не от мене. На седми. Тук 100 про герой, защото аз имам тук малко герой. Много. Тук има над 8 героя със сигурност или над повече. Около 12 или 5. Митик! Хора, митик! Смешно е, смешно. То на мини акаунта, какво се падна? Къде ще за то? Сега, ако, например, на Kenji Legendary направо цялото видео изръгва. Да, бе, човек. Умира. Не, как не умря? Айде, пак умира от мене. Legendary. Нита. Скин на Нита. Пувен скин Нита. Лач Нита. Аре се цъкаме ли? Да, само че да си... Ще взема 14. Супер риър. Още малко и сме до 16-900. Само да взема тук нещо. Цъка само play a game. Play a game. И хора, брат ми това не котишка, реар, имаш още тук. Това не искам да го взимам. Добре. А тия пици просто може да ги преобработим като на FIFA. Влизам в главния акаунт. Добре, влизай. Хора, ето не го клубът. Светата тройка. Айде на Бробъл. Не, трябва на нокаут. Ето е светата тройка. Аз искам на Бробъл, защото имам Ще киквам хора и вие трябва да влизате. Да знаете, кикваме всеки. От последните места.
Аз цъкам вече на нокаут без да искам. Чакайте. Може да вземеш мипъл. Той за колко е? Абе, не ми е пал. Да, прав си. Аз като ти го казвам, аз сега като ти го казах първия ден, че Абен ти е казал. Аз го взех един на всички герои. Сега не може. Хел ексекте с нас. Това видео ще го кача днес, да знаете. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 героя на макс левел. 8. Много умивки къртиш. Имам 3000 коина. А колко купи е? Кажи колко купи си. 19 033 купи. И ще стане 20 000. Не, това трябва много... Трябва много усилия. Аз тук взимам пари, защото пари са ми важни. Аре бе. Умира, я Няма така. парите. Браво. Пускаме го тук. И през стената. Айде бе. Ма не го бех аз, за да знаете. Просто през стената да го целя. И си минах още мисии. Хора, най-големия уинстрик е, сега ще ви го кажа, 23 с гъс. Добре. О, а то скинем протаря. Рейър. На бробот се съкнем. Дай първо на нокаут. Не, бър на бробот да... Добре, айде. Пак съм ме вирак. Санди ли да избера, ще избера Санди. Айде. Още малко. Още малко. Айде, почваме ли? Да. Също новия герой, ако не се лъжа Как си ми след... го дадеш така, бе, брат? Що ли скин? Не бе, говоря отгоре иконката като бронз, защото аз с ранкет не съм го цекал, бе. Мали тук са много То набъвтени. скина, ба, ти години. Ти с рикошета ли бе? Не бе, с Сандито, бе. Те са тук много упорити. Бъз! Бъз! Той е Не може да го спрем. Не може да го спрем. Не може да го спрем. Просто не може да се спре. Аз го ги чакам за да ги... Той ми се сърди, че аз съм виновен, брат. Аз съм на много малко купи. Така. Я да мреш, бе. Мистер Пи в атакинг. Пуска си той атакингът. Те май така не ни виждаха. Да. Колко време не съм играл. Добре, бих един. Сега то тук трябва да го спрем. Сем се гадно. Да. Бъсът. Убиваме го. Браво, бе. Взимайте тъпката и да вкараме. Взимайте тъпката. Аз мога да ги цепа и през стената, така че... Аре бе. Бъзът. Бате, кой го е страх от тия ботки? Не се бай ботки. Не знам. Не бе, стъмнаха ме. Не, на малко остана. Аз мога ще и да убия Шели. Давай, бързо. Бързо газ. Аз ги стрелям през стената. Шелито. Ойде бе! Айде. Това има хайпа. Да, чакай! Иване! Бях се да гледал. О, не! Браво! Браво, браво, браво! Браво! Майко! Направо ги Браво! Аз сега идвам също. Направо ги набрах тук на маса. Браво, аз не гледах какво ще покажеш, ако някой с най-много килове. Брат, можеш, що сцепи към тама, не знам. Мистер Пини ми... Аре бе. Пара да мреш, ключи много на хайпа. Те вече махнаха пица евента, нали? Не, още няколко часа и го махат. Може би да. Те, аз не гледам, аз не виждам, че... Там много... Махай се, бе, нагало. Бързо, пазете! Лариен, Аааа! Лариен това. Убиха ма! Бързо, газ! Можем! Не, трябва само да се предаваме. Те са половината отбор, какво искаш? Спаси! Браво! Майко! Оцеляваме някак си. Не. Давай! Лари! Какво чакаш? Добре, че съм Това беше драматичен. Да, нали? Не беше много. Топа с хайпер. Спрете го! Спасихме. По-скоро аз ти спасих. Пускаме едно такова. Айде. Бързо.
Пас! Трима сме, пас! Бате, каква е После излакоми. нали? Значи, не. За какво на мене подаваш? Аз се връщах назад. Нямам патрони, трябва да презареждам. Боже, топката у мене. Лари! Дребеш! Какво ми даваш на мене? Да, той към това се стакна. Айде, дай имам 10 секунди. Аз не на моя убия. Бързо! 5, 4, 3, 2! Не, бе, брат! Наравно ли завършихме? Наравно. Сам ти тук не върви, човек. Не бе, Имам много 10 кила и съм позихме. умрял 6 пъти. И хора, това ще бъде за днес. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, хнете палцето нагоре и чао от Ванката 13.